Добро утро, как сте? Какво правите? Между другото, днеска доста късно снимам, мисля, че 12 часа на обяд. До сега довършвах предното видео, защото вчера не бях снимала, когато се бяхме прибрали, нещо не ми се снимаше и така. И до сега ви показвах какви какви неща сме купили вчера. Другото, което правя по-интересно е, че правя закуска обяд. Аз докато е подготвям, само да ви кажа, че много работа съм свършила. Дори да съм станала късно, изчистих навсякъде и банята успях да изчистя даже. Тренирах. Представете ли си, боже мили. Изкъпах се и сега ще хапна. Ще си направя грим. Ще ви покажа как се гримирам. Може би не. Ще видим. Защото няма много място на телефона. Трябва да направим вечеря за моят приятел, защото аз трябва да направя вечеря. Защото той ще е на работа и ще е нощна смяна, така че не знам точно какво ще му направя. Може би някаква баница или някакви картофи на фурна. Не знам. Ще видим. Първо ще покажа моето. Имаме една тиквичка, много малко броколи и тук имаме ядки, кашу, бадеми, бразилски орех. Цялото е полято с зехтинче и с черни пипер и сол. Броколите са направени на пара, а тиквичките, нали, леко така запръжни с много малко мазнина. Много малко. И между другото, само да ви кажа, че този тиган използвах. Да, сега не изглежда много добре, но не залепва. Малко олио сложих и въпреки това не залепваш толкова много. Сега ще ви покажа на Райчо. Тук сега видях, малко съм изляла. Това няма значение. Така, това цялото са само тиквички. Отгоре имаме прясно сирене, което прясно сирене се разтапя. Отгоре е полято с кисело мляко, с копър, солчица и това е неговата закуска. Може би ще си гарнира с хляб. Тук нарочно съм сложила повече от соса, защото може да иска без сос, но късно се сетих. Добре, аз сега ще хапна и може би след това за десерт, ако ми се яде нещо сладко, или може би след 1-2 часа, може и да хапна диня. По принцип много ми се закусваше диня с бананче. Обаче си казах, имах тия стари тиквички. Те не са много стари, просто вече почват, нали, да увяхват. Добре, аз вече хапнах, но ми се яде нещо сладко, така че имам сини сливи, тук някакви сушени неща и ядки. Така че ще видя какво ще мога да направя с тях. Искам и се да направя нещо като барче, поне това ми е идеята. Най-добре става в блендер да го сложите това цялото нещо и най-бързо, но просто за една щепичка не ми се мие после целият блендер, така че ще се опитам да го направя на ръка. Колкото можах го направих по-ситно и сега ще го завия така. Ще го притискам хубаво, за да стегне и ще го направя като саламче. Мисля, че с стреч фолио ще стане по-добре, но и с това става. Сега, това може да е странно за вас, но това е нори и ще си направя снак от него. Гледах и с оризова хартия също става, но на мен ми се яде само нори, така че ще го направим просто по-хрупкаво и с повече вкус. Ще използвам зехтин, сол и каенски пипер. Ще използвам ето тази четка. Ще сложа навсякъде, след това ще поръся малко с солчица и с каенски пипер и слагаме в фурната. Ето и как изглежда. Сложила съм сол и каенски пипер и зехтинче, само че от гладката страна, не от тази грапавата, и слагам във фурната. Само да ви кажа, че трябва да сте много внимателни, за да не изгорите хартията нори,
защото много бързо изгаря, така че трябва да бъдете много внимателни. За секунди и вижте колко стана по-хрупкаво. И трябва да внимате да не го изгорите. Как ще разберете дали сте го изгорили? Когато това стане кафяво и миризмата е такава гадна на изгорял, така че ще разберете. Ето, готови са. И на вкус са много вкусни. Тук съм си ги нарязала и си ги слагам в чиниката и започвам да ям. Бяха 5, но 2 от тях ги изядох и станаха божествени. Можеше да поръся отгоре с шоколад. Ще стане много добре. Нека да видим бамбито дали ще одобри. Бамби. Това куче яде абсолютно всичко. Хубаво ли? Ела тук. Ела. Седни. Вкусно ли? Искаш ли още? Още ли искаш? Още! Какво искаш? А? Искаш ли? Едно си избери. Едно! Добре, айде другото ще дам, айде. Почти ми ги изяде. Нали? Не знам дали има друго куче като тебе. Да яде водорасли. Ти много неща ядеш. Знаеш ли? Айде, стига толкова. Стига толкова. Лягай да спиш. Хайде, лягай да спиш. Браво на Бамби. Няма повече. Не. Някаква много гадна муха тук обикаля. Ще хапна половин бананче. И най-вероятно ще трябва да го разделя с Бамбито. Бамби, ти искаш ли банан? Опа, чакай. Само питам. Я седни. Браво. Чакай да отчупиме. Айде, стига толкова. Стига. Ще ми изядеш банана. Мухата ли те ядосва? Искаш ли още? Седни. Направо ляга. Хайде. Седни. Хайде. Айде, стига толкова. Стига, че ми олигай пръстите. Просто, айде, издаш и това да мога да си измия ръцете. Нямам думи. Всичко изяде, всичко. Не. Отивам да си измия ръцете. Че ръцете ми са в твоите слюнки. Да. Не те ли е срам? По-внимателно трябва да бъдеш, мами. Няма повече. Не се ядосва, виж какво си направила в възглавницата. Изобщо даже не трябваше да ти давам. Да. Тая муха обаче не се спира. Ето и моята вечеря. Имаме водорасли, суши рис, вътре има малко люто, оцет и ето това съм сложила. В България не знам дали го има, защото е купувано от Холандия. Не, Бамби, не. Изгледах може би 15 видеа. Как ядат суши рис, как ядат някакви водорасли, някакви неща. И си казах, и аз трябва да направя такова нещо. Ето и как изглежда. Тези бяха хрупкави. Този сос е много вкусен.